Слава на Бога, днес сестра Нифе ще прослави Бога, ще прослави Неговото име. Слава на Бога, брати и сестри! Искам да прославя Господа. Преди 25 години моите дъщеря, Лиля се казва, аз имам 3 дъщери и 1 син, от едно повръщане влезахме и казаха, че няма нищо. Но стана нещо, не знам, Господ знае това. Така стана, сестрата ми каза, дъщеря ти умира. Тя всичко възможно направих, ми каза. Ние всичко, викай на Господа. И аз бях в старата болница там. Казах, Господи, аз не приемам, че дъщеря ми ще умре. Аз приемам, че тя ще живее. Моята вяра да й цари. Имаше там тераса така и излезе с цялото си сърце, цялата си душа. Казах, Господи, прости ми, ако съм се грешил нещо. Молих се и там имаше не други момичета. Аз когато съм ти молила, когато Светия Дух ти напълва, ти не знаеш какво правиш. И там момичета, които ни бяха и вярващи, и те са паднали на колени и почнали да се молят. Слава на Бога. И казват, како ти така се молиш и кажеш, че цялата болница... И те от страх ли, не знам, Бог да ги благослови и тях, и те паднали на колени и почнали да се молят. Някои мислили, че аз не съм добре, викам дето на Господа. Аз пък се на Господа. Господа, аз не повярвам, че тя ще умре. Аз знам, че тя ще живее. Амин. Трябва да имаме вяра. Вяра. Ако имаме колкото една синапово зърно, ако кажеш на тази планина премести, то вече е станало. Вярата развижда на Господа ръката. Да. И слава на Бога, моята дъщеря половин час не беше на себе си. Посиня, всичко спря, сърце, въздух, всичко спря. Казаха дори на моите роднини, отиди приготви на детето мястото. Но аз не прием смъртта, аз приех живота. Слава. Дето Господ го даде на дъщеря ми Исус Христос и Той даде нов живот. Където няма път, дето казва точка, докторите няма да живее, Той дава живот. И то изобилен живот дава. Амин. И искам да ви насърча, че за Господа няма невъзможно. Няма невъзможно. Слава на Бога, дъщеря ми сега е добре, 5 месеца бременна, Бог да я благослови семейството й. Когато вярвате много силно в Господа, знаете, че всичко ще стане. Тогава развиждате на Господа ръката. Бъдете благословени и дъщеря ми по-голямата и тя преди 23 години и тя казаха, че детски парализ. Аз пак не го приех. Пак казах, Господи, аз не приемам детски парализ. Тя не може да е в количка. Аз вярвам, че Твоята ръка ще изцели. Че Твоята сила, аз това го чаках, сестри, 1 седмица и дъщеря ми стана на крака. И сега тя има 2 дъщерички и още едно, Бог да я благослови. Чакаме 1 месец. Искам да ви насърча да кажа да вярвате в Господа. Амин. Само Той има думи на живот и то изобилно. Ще минавам от всяко изпитание, но когато много силно вярваш, чакаш и го получаваш. Няма да кажеш защо е. Без Господа незнанието не става това. Ще минавам от всичко трудности, но трябва да имаме вяра да премести планини. Бъдете благословени и всички бъдете благословени. Братя, сестри, всички. Бог да е с вас. Да имате вяра. Амин. Благодаря на Бога за сестра Нифе, че прослави името на нашия цар на царете. Бъдете благословени.